С водосвет в Несебър беше открита обновената и модернизирана детска градина Яна Лъскова. Кметът Николай Димитров дари картини за детското заведение, между които и платно с щъркел, нарисувано от неговата съпруга с пожелание да се раждат повече деца в морския град. Детската градина разполага с плувен басейн в двора си и удобен паркинг за родителите. Заведението е едно от най-модерните в страната. Според кмет на Несебър, с откриването на тази супермодерна градина се дава пример за това, че луксът и качеството на обслужване не трябва да бъдат само приоритет на резиденции и скъпи хотели, а и на социални заведения. Смело мога да заявя, че такава детска градина в България няма все още на този етап и както се шегувахме отвънка, че можем да сложим и вход и да направим атракция на града, за да могат всички гости на града, които идват, да видят какво постижение и каква придобивка ние сме направили. Има заделени от общинския бюджет около 3 милиона лева актувани, но още колко ще излезат и първо още текат актове, има довършителни някои неща, все още това не мога да кажа. Бяхте критикувани за тази детска градина, че са хвърлени много средства. Да, бях критикуван за тази детска градина, но това е защото тази детска градина някои хора не искаха да стане. И ако тази детска градина не беше станала днес, аз нямаше да мога да гледам родителите в лицата. А това, че лепяха по моя адрес разни плакати, аз съм минал в живота си през иглени уши и ще го преживея. Няма проблеми, всички проверки са приключили и тези, които са ме клеветили, аз ще си потърся от тях съдебна отговорност. Много се гордеем с басейните в двора на детската градина, защото господин кмета каза, че не може децата в Несебър да не могат да плуват и това мисля, че е наистина нещо много различно. С музикалния салон в детската градина предстоят откриването на нови разширения на детските градини в Равда, в Обзор, в Свети Влас. Това са все хубави поводи, което значи, че Несебър е хубаво място. Община Несебър е хубаво място, в което хората идват, за да живеят. 270 деца ще посещават обновената детска градина. Цялата застроена площ на заведението е 3200 квадратни метра. За децата е създаден истински атракционен кът в близост до открития басейн. Много ни харесва. В сравнение с това, което беше сега, е просто страхотно. И на 1 юни двамата скакаме на детска градина. Много сме доволни. Браво! Чудесна работа са свършили. Новата детска градина е просто уникална. Мисля, че е така наистина за европейските стандарти. Детската градина е страхотна, малките деца ще са най-щастливи от това, големите нашите вече завършват, но също ще усетят от хубавата детска градина лятото. Общо 4 детски градини предстои да бъдат открити в Несебър. В Стария град, в Равда и Свети Влас новите детски заведения скоро ще отворят врати. Несебър е една от общините, където се дават по 2000 лева за всяко новородено дете.